Здравейте, аз съм Блиц Гейминг, обаче съм с този път. Да, защото си промених името, да, защото ще снимаме с един мой приятел, да, и сега ще си правя поредица, да, което ще се казва Гъсвка Навка. Не. Гъс в Кенефа. Ще бъде survival. Да, това ми е нова версия. Да. Имам скинче. Вау. Ое. Да, както виждате, този път не лаги толкова. Oh my goodness. Ако чувате някакво мъркане, ето от котката. Защото тя обича да мърка. Защото е котка. Защото е в газа ми. И тя се казва моцарела. Защото е сирене. Вкусна като сирене. Дърво. Да. О, смазах тревата. Леко да правя. Добре, ще си направя на кирка. Да, теб не те взех тебе малко дърво. Да. Сори за надписа отгоре, просто нямам избор. 11-ката има надпис и да знам, малко е гадно, то ми пречи дори когато играя, ама пугави по-скоро. Между другото, скоро ще играем на един друг канал, аз Blitz Gaming вече и кой? Аз ще казвам там Blitz Gaming. И той скоро ще снимаме, ще се казва Rip Gaming. Няма да му издавам истинското име, защото неща. Ама газ, къде отидох? Не. Виждам ярка светлина. Боже, мамичко. Не. Добре. Искам още едно камък. Това е камък. Where is my crafting? There is my crafting. Sorry. Котко. Престани да ядеш сирене. Тя всъщност сега не яде сирене, тя го ближе само. Абонирайте се, харесайте, коментирайте. Още не се сещам какво. Не мога. И си забравих крафтинг. Не, трябва да си направя... Да, в новата ми версия, която играя, има лодки. Просто лодки.
Бом! И сега. Има и въдици, има бат, има прилепи, има скуидове, новото, което е. Има ротен флеш и интересното е, че на лодката са направили гребла. Да, ето борд. Тафак. О, мага! Ти ме и тапиш ли се? Айрон. Чакай. Ще си спра лодката. Да! Ето така. Не знам какво става, като се блъснеш, но няма да го правя. Защото не ми се прави нова лодка, защото ми трябва доста материал. Лопата, цяла лопата. Не ми се прави втора лопата. Ох. Добре, това е хубаво. Значи, днеска, като се прибирах от училище и, нали, играя и гледам, нали, първия ден в Майнкрафт изобщо и гледам, аз стига, диаманти. И някакво ми стана много странно, защото за първи ден диаманти, то просто много малко вероятно да стане. Оп. Сега ще си по ръката. Ох. Леле, не ми се ходи утре на училище неща. Имам гадни домашни изобщо. Само тези смотани работи. Но е тъпо. Особено учителката ни по-английски. Тя просто... Никой не може да се сравни с нея. Мога мисля тук да се заселя. Да. Не знам. Ама искам място, къде да си паркирам лодката. Харесва ми, има Брезова гора. Въпреки че аз много не използвам брезата. Така, вече си планирах каква къща ще си направя. Да, планирах. Да, не се чудете. Oh my goodness. Само това ще трябва да го поизравня малко и мисля, че ще се получи. Нека си взема лодката. Бра! Мри без отиене. Така, да. Мрете с отиене. Ще продължа тая поредица. Може да каня някой приятел в нея, защото малко тъпо ще сама. Не. Мога. Ще стане тъпо само аз да играя. Това тиква ли? Oh, your goodness. Oh, I'm so stupid. Ой, май миничка. Ами, това ми харесва, бре. Има... Ебахам колко тикви има. Това... Добре, напишете в коментарите колко най-много тикви е виждал на Майнкрафт. Ако може. Има тази възможност да напише. Или ако изобщо е срещал тикви. Добре, така. Ще се върна там и...
Еми го скинчето. Така, да, между другото в тази версия всеки вижда скина на другия, защото аз фактически като играх през Block Launcher, Block Launcher, и не се виждаха скиновете на другите, ти се виждаше собствения скин, беше просто тъпо. Сега се чудя как си сложа само Texture Pack, защото Minecraft реалната не ми е много много не ми харесва. И мисля да съвършвам. Следващия епизод ще бъде по-дълъг. И пак ви напомням, харесайте, абонирайте се и коментирайте. Чао! Чао!